Лято, море, плаж, нали такова, една мацка се е излегнала да се пече, нали, обаче мацката дрънкавате. И сега покрай нея само някакви бизнесмени, нацепени батки такива, пробват се да я свалят, някой дава огънче, други дава студена напитка, нещо и обръщат внимание, обаче нашата сега реже всички наред, нали. Просто няма богати, няма мускулисти, няма никой, бе. Реже всичко. И сега един такъв нормален човек ще седи отстрани и иска да заговори мацката, нали? И приближава се до нея и казва, абе, тук, нали, искам да ви заговоря, обаче гледам, че режете всякакви богаташи, нацепени батки, нали, вика, аз съм нормален човек такъв, има ли някакъв шанс нещо да се случи или, нали, за какво ги режете просто толкова много хора? И тя сега застанала и го питава, абе, ти какво работиш? И той казал, нали, аз съм строгар. Тя му казала, виж сега, представи си, че ти си лежиш тук на плажа, около теб само стругове. Ja, Ed!